Здравейте, приятели! Великден наближава и ние също се подготвяме за него. Сега ще правим с Диман най-вкусните и сладки кознаци. Само гледайте. За целта са ни необходими 21 грама жива мая, която сега ще активираме. Не се притеснявайте за количествата, аз ще оставя точната рецепта отдолу в описанието, ако искате да я видите. Това захващам маята с мляко, като слагам половината количество от 200 мл общо. Разбъркваме, правим кашичка, добавяме една супена лъжица захар от общото количество, което е 150 грама. Малко брашенце. Обирам всичко от купичката с маята, за да не остава нищо по нея. Диманчо бърка междувременно. Правим кашичка, обирам от стените, слагаме едно фолио и оставям да шупне. Така. Междувременно разбиваме 2 яйца и един жълтък. Жълтъка сме го отделили. Приготвили сме си го за по-късно ще ни трябва. Към яйцата ще добавим захарта, тази, която ни остана, и разбиваме докато побелее с миксер. Вече сме готови с яйцата и сега към тази смес ще добавим, това са 40 мл олио, слънчогледово, добавяме ги, също така една супена лъжица кисело мляко. То придава сочност на кознаците и така седи тестото по-сочно и не толкова сухо. Сами ще видите, ако се смелите да пробвате рецептата, наистина много е хубаво, много добре се получават. Останалото количество мляко, сега ароматизираме сместа, това е кората на един портокал и лимон, един лимон, разбъркваме, добавяме и тях. Една ванилийка съм си приготвила, също ще добавим. Моята е прах, че вие може да добавите есенция, каквото разполагате, ако имате бурбонска ванилия, ванилова захар, каквото вие разполагате. Аз слагам винаги и щипка сол, за да може да се балансират вкусовете. Отново разбъркваме. След като разбъркаме всичко, оставяме настрани яйчната смес и изчакваме маята да шупне. И може да пристъпим към смесване на течните с сухите съставки. Това са 550 грама пресято брашно 0,0, което е за пици. Препоръчвам ви да използвате брашно с високо съдържание на глутен. Дали ще е за пица, за баница, за козунак, все едно, но според мен става една идея по-лесно месенето с такъв тип брашно. Добавяме маята, добавяме яйчната смес, като гледам хубаво да обера всичко, което е останало от захарчицата по стъклената купа, защото тя не се е разтворила напълно. Обираме я и я добавяме всичко. Сега допълвам в купата с брашното и разбърквам. Приготвила съм си 50-100 грама пак пресято брашно за доизмесване. Първо бъркам в купата, след това на плота. Тестото трябва да спре да лепне, поне не силно, и да е еластично, меко и еластично, ще видите. Това е целта на доизмесването с брашно. След това ще доизмесваме, за да се получат конците, с разтопено масло, като топиме ръцете си в мазнина и месим. Вижте как то лепне още много мекичко. Аз добавям брашно, сега ще видите и самото как се променя.
и какво трябва да се постигне. Ето, вижте, то вече се заформя и хубаво спира да маже по ръцете и по плота не маже силно и може да пристъпим към влагането на мазнината. Малко промених кадъра, тъй като ми падна батерията и трябваше да смена. И сега започваме едно месене. Няма да ви показвам целият процес, ще ви покажа малко от това как с Диман се забавлявахме. Ние много се забавлявахме този път, като правихме козунаците, месихме ги. Изобщо усилено беше. Имаше и блъскане. Аз 50 пъти, той 50 пъти, но като имаш деца, всяко готвене гледаме да го превръщаме в забавление и това не е изключение тези козунаци. Пожелавам ви на вас да имате топли, хубави, споделени празници и да правите козунаците с любов и желание. Мисля, че тогава се получават най-хубави, независимо от рецептата. Ако има любов и желание, всичко е възможно. Това е тайната съставка на нашите козунаци. Вие ще видите накрая как се получава. Те са наистина много сладки, сочни и на конци. Надявам се да успея да предам визуално какво се е получило, но мога да ви гарантирам, че и вкусът е много хубав. Ето, той самия влага мазнината. Вижте как докато се влага мазнината, то става едно лепящо, но няма значение. Ние усупваме, навиваме, месим, блъскаме. Важното е да бъде вкарана постепенно мазнината и да се получат тези конци. Блъска, меси, удря, така. И така. Ето вече към края. Диман почти умеси козунаците. Много добре се справи. Много потруди се детето. С желание. И сега аз вече накрая да го дооформя на едно топченце, да го усетя. То вече хубаво се е умесило, мога да кажа, защото вече се е поприбрало, не е така лепкаво, меси се лесно, тестото е меко, но не маже, не лепне, изобщо е приятно на допир. Сега го слагам в една намаслена купа и го оставям да втаса. Аз винаги втасвам в моята фурна на 50 градуса козунаците. Включвам я на 50 градуса, слагам ги така намазани, с фолирани, с една кърпичка отгоре слагам и ги мъшкам във фурната да се втасят обикновено за около час. Е вече удвоило размера си и мога да пристъпя към оформление. Понеже си познавам фурната и знам, че няма да компрометирам втасването. Ако вие изпитвате някакви притеснения за такова бързо втасване, ви препоръчвам просто да я включите в фурната, да загрее до 50 градуса, изключвате и мушкате вътре. Или да кажем на 40 градуса, ако има такава опция. Мушкате вътре и оставяте за колкото време втаса. Обикновено тези козуначните теста втасват по-бавно, тъй като имат захар. И това им пречи, малко по-бавно втасва. Но все пак трябва да станат хубави. И така, ето го, тестото прекрасно е, бухнало е. Аз ще направя 2 козунака с стандартна плетка, която е такава тип решетка. Сега ще я видите. Като съм си приготвила едно пакетче лукум, един ми козунак ще е с лукум, става много сладко. Значи, искам да ви кажа, че козунаците са наистина сладички. И с цял пакет лукум става не от тези козунаци домашните, които не са сладки. Само това ще кажа. Така, навивам на рулце, слагам лукумчето, правя фитилче. Ето. После тези фитилчета ще ги усучем. Аз малко на око режа на 4 половината. И половината количество тесто. И сега нареждам лукумчето. Пак по същия начин навивам на фитилче. Фитилчето е така, гледам да са... Виждате ли как се винаги залепвам го тестото, за да не се отварят, но дори да ви се отвори, вие ще видите както на мене отгоре, ще го съшием, както се казва, няма непоправими неща. В случая правя го по този начин, залепвам ги крайчницата, усупваме и правим една плетка.
Тя е класическа, според мен. Една от класическите плетки. Другата, която е също добър вариант за плетка, е тази, която е а, как се казва? Плитка, класическа плитка. Това е другия вариант. Обаче трябва формата да ви е продълговата. По същия начин може да направите два продълговати козунака в една формичка или в тавичка. Както ви е лесно. Оформлението е импровизация. Сега ще ви покажа тази плетка. И те стават много сладенки кръгли козуначета. Ето, сега ще сложа и последното фитилче. Като тук се усетих, че искам да има малко около остана за украса и си запазвам 2-3 купчета, за да мога да сложа леко за украса отгоре. Така, навивам го последния. Усукваме. Важно е да се усукат фитилите, защото се засилва ефекта на конците, когато се изпича. Ето. Това правя и аз. Малко се връща, тъй като те са мазнички, не все пак доста мазнина отиде в това тесто, но пък ще станат много хубави. Правим ги на решетка, после прехвърляме. Това е точно една решетчица, после почваме в една посока, прехвърлянето. Сега ще видите как. Аз допълнително усъквам, защото просто тестото се връща. И така, почвам да прехвърлям всичките в една посока, през едно се пада и ги залепвам заедно срещу положните и ги подпухвам отдолу. Хоп! Ето сега ще го сложа в моята 18 см формичка кръгла за торта. Подпухвам отдолу. Малко е мъничко и става високо козуначе, но се изпича много добре и няма никакви проблеми. Ето вижте колко красиво става. Самата плитка е много хубава. Сега е момента да си нагласите хартийката. Ако нещо не ви харесва вътре, оправяте го. Това е другата половина от тестото. Аз наоколо правя едно правоъгълниче, за да ми е по-разномерни да са ми парченцата. Разделям ги горе-долу визуално на 4 равни части. Отново ще направим, този път съм си приготвила 100 грама сушени плодове, захаросани, не сушени, захаросани колички на плодове. И даже вижте, не съм си отворила кутийката. И ги слагам в фитилчето, пак по същия начин. Усукваме го, нареждам го. Така правя за всичките. Отново става много сладичко и вкусно, много свежо с тези плодове. Ако ме питате откъде са, от Lidl са, там намерих такава опаковка. Може би се продават и в другите магазини. Пълнежът може да е всякакъв. Може и стафиди да сложите, ако искате. Няма да ви показвам целият процес по усукване и правене на фитилите, направо ще ви покажа още веднъж как се прави плетката. Ето и не, най-важното е да са усукани и добре слепени фитилчетата. Усуквам ги и сега почвам да ги прехвърлям първо в едната посока, после в другата и свободният край се подпъхва отдолу. Също през това време съм си сложила фурната на 50 градуса, за да мога да ги мъшна вътре да втаса. Ето вижте сега как ми се отворил фитилчето тук. Него го съшиваме ето така. И сега е момента, ако има някаква корекция да правите по тестото, в този момент може да го направите след втасването. По-добре не го въпите, защото ще развалите външния му вид още повече. И така, покривам го с фолио на 50 градуса за около час. Ще втасат. И после ще ви покажа как ще ги декорирам. Вижте ги тези хубавци. Колко хубаво са бухнали, изобщо не се личи къде бяхме
оправили фитилчето. Сега покриваме ги хубаво с белтък, намазваме ги. Аз леко съм го разбила с виличка, за да ми е малко по-лесно разнасянето. Намазваме ги, после с малко мокра захар ги поръсвам, за да може да седи по-наедричко. И през това време съм се включила да загрява формата на 170 градуса, като аз ги пека на средна решетка. Ние ги харесваме да имат леко кафеникъв загар, но ако при вас ви имате различен вкус и не ви харесва по този начин да изглеждат, искате да са по-златисти, един ви вариант е, щом са златисти, да сложите фолия отгоре и да продължите да печете до готовност. Другия вариант е да ги печете на по-ниска решетка. Вие може да изберете, чувствате се свободни в това да следвате собствената си интуиция и вкус. Аз винаги съм подкрепила това. Готвенето е и интуиция. До голяма степен. Така, поръсвам ги с захар. И единия, и другия. Другия ще бъде с малко кумче, ще бъде украсен. И ги мушваме да се пекат. Времето е 30-35 минути, в зависимост колко са големи формите, в които, ако вие решите сега този козунак, може да го спечете в една по-голяма форма, да кажем 28 см за торта, би могло да се изпече със същата плетка, но в една голяма форма, или да бъдат два по-малки в правоъгълна форма, може би ще се изпекат по-бързо. Колкото е по-голям козунака, по-бавно ще се изпече. Затова най-важното е да наблюдавате козунака си как изглежда, но около ориентировъчно 30-35 минути ще е достатъчно. Сега мушкаме ли и ще ви покажа. Вижте ги сега. Остави ги на решетка да изстинат за около 15 минути покрити с кърпа, за да хубаво така да си мекнат, да станат по-хладки, да мога да ви покажа колко са мекички и как ще ги разчупим. Вижте ги колко са меки, карамелени, красиви, захаросани и сладки козунаци. Искам да акцентирам върху това, защото наистина рядко се намира рецепта, която да е на домашен козунак, който да е на конци, но същевременно да е без подсладител, да е с захар, да е сладък, да не е сух, да е сочен. Надявам се и вие да се смелите да пробвате този Великден, да направите домашни козунаци. Поощрявам ви, забавлявайте се. Вижте ги, красота, меки, добре изпечени, карамелизирани. Сега ще разчупа бавно, за да може да видите и отвътре как се получи на конци. Дано де, ще видим, да не ме изненадат, но аз мисля, че ще са на конци. Гледайте сега, бавно разчупвам. Вижте, виждате ли как се късат конците и как се точат? Чудесно! Благодаря ви, че бяхте с мене и в това видео. Надявам се да имате хубав Великден, с любов, в семейството. Бъдете щастливи, бъдете здрави и ще се видим отново. До скоро!